Здравейте и добре дошли в Белдоре. Днес ще си говорим за дървесни нотки, като съм ви подготвила 3 предложения, които биха били подходящи за есента. Ароматите, които се окачествяват от дървесните нотки, обикновено съдържат в себе си сандалово дърво, бор, кедър, дъб и агарово дърво. Първият аромат, който избрах да ви представя, е Ванил де Таити от Ферис Монте Карло. Натуралната ванилия, примесена с иланг-иланг, сандалово дърво и амбър, е перфектният избор за дързък, но същевременно подходящ за описа аромат. Следващият парфюм, на който ще спра вниманието си, е Санталут от Аджвал. Ароматните нотки на кимион, невен и кардамон, примесени с букет от роза, жасмин и пачули, придружени с кедър, джинджифил, сандалово и агарово дърво, олицетворяват представите за типичен арабски аромат. Последният шедьовър, който ще ви представя, е Eagle Eye Stranger от Ожар. Този аромат е несравним по рода си. В него са забъркани изключително висококачествени съставки, като тамян, момина сълза, дъбов мъх, бреза и бял амбър. Заповядайте в магазин Белдоре, за да намерите своя есенно дървесен аромат. Не забравяйте също така да последвате и нашия новопит YouTube канал за още ексклузивни съдържания.